какво даде най-много този месец? За козметика, защото нали след да си махам пъпките, аз съм знаково лице. За бижута. За бижута? Да. Това е тип, да, нещо твое, нещо, което караш с окей, добре. За храна не давам, За хранен даваш. защото ме хранят. За всичко. И за кефове, и за манджа, и за всичко. Добре. Да. Купих си фончетен и пръстен с 250 евро. Милата. Концерти. За концерт. България, За да. забавление. Да. На какви концерти ходи? Бях на концерта на Любо Киров в Варна и сега имам билет за концерта на Миро в Пловдив. Обичам българската музика, да. Сега бяхме на рождени дни. Те са събрали всичките юли месец към края. Подаръци, дискотеки, барове. Тоест за заведения. Най-вече Добре, нещо успя ли да си купиш в крайна сметка за теб си? Ами, всеки ден си купувам нещо за мен си. За нея нямаме си Това си пия перо, да. Хубав живота. Нико смайл. Yes.